Добър вечер! През нощта ще има превалявания и гръмотевици повече в Централна и в Източна България. И утре облачността ще е значителна. На много места ще има валежи в отделни райони, придружени и от гръмотевици. Ще духа до умерен вятър. Максималните температури ще са между 23 и 28 градуса. Атмосферното налягане ще остане малко по-ниско от средното за юли. Край морето ще превали и прегърми. Температурите ще се понижат и максималните ще са между 25 и 28 градуса. Температурата на морската вода е между 23 и 25 градуса. Над планините ще има краткотрайни валежи и гръмотевици. Вятърът ще е от север-северо-запад до умерен. Дневната температура на 1200 метра ще е около 18 градуса. По-високи от обичайните ще останат температурите на Пиренеите и в западното Средиземноморие, а по-ниски в североизточните райони на Европейска Русия. Валежи на места интензивни ще има над Италия и средноевропейските страни. На много места от Балканския полуостров ще превали и прегърми. Над Пиренеите и по-голямата част от Западна Европа ще бъде предимно слънчево. У нас петък ще бъде предимно слънчево. И през почивните дни ще преобладава слънчево време. Температурите слабо ще се повишат и максималните ще бъдат между 27 и 32 градуса. След обяд, главно над Западна България, ще се заоблачи и за кратко ще превали. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!